Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, където ще трябва да оцеляваме от Шрек. Между другото, преди съм ви питал, желаете ли да започнем една поредица, която да бъде на ретро игри, тъй като има една невероятно ретро игра на Шрек. Много се чудя дали изобщо сте чували за нея. Та-да, след като изгледате видеото, може да ми напишете долу в коментарите. Също така, ако желаете още подобни, различни и интересни игри, не забравяйте да разчупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, днешното видео е спонсорирано от Фактор 75, за които ще си поговорим малко по-късно. А сега ви пожелавам приятно гледане. Чакай малко, това страшна игра ли е? Леле, Шрек ще го... Я го натисни пак. Той не го натискам, той си го прави когато си иска. А. Ей! Охо! Бе, това е някакъв потенциал да е страшно. Почва да ми лафи нещо, маняка. Лер Сони на сок, това мимче. Има сингъл плеер, няма ли мултиплеер? Така, ми няма. Айде, започваме. Да си затворя ли позореца да не ти чува, да не ти се чува? Не, споко. Така. Той е изроца, не се знае откъде ще изкочи. А буквално е тази Слендърмен игра, само дето е с Шрек, който го прави по-страшно. Къде сцена ли е това? Да. Между другото ще ми споделиш и със звук. Добре. Със звук ли е? Василе, виж, някаква червена точка има в далечината. Питам, със звук ли е? Да, със звук е, чувам щурчетата. Аха. Погледни наляво и погледни в далечината на дърветата. А, виждам то, аз май съм натам. Липсва. А, магарето! Като го видях, какво е? Не разбрах какво е. А май му е каручката тука. Значи май историята, която виждам тука е, че съвремето е унищожило околната среда на Шрек и той е недоволен и трепе всички хора, които ги види. Да, обаче май отрепал магарето първо. Виж го. То досадно. Лук! Не го събираш, ще го влечеш. Едно от 8 лукчета съм взел. Чувам го! Ле-ле-ле-ле! Ох, ритнах си бюрото! Донт! Не се изгубвай! Мисля, че го е досвочка, като ги събираш чела лукове, защо? Да. Той май ще ме гони обаче. Моля? Тука ги наказва, как? Май ги не искам да знам. А, някой говори там. Да, мисля, че Шрек го измъчва, не дей да ходиш натам. Май ба нещо. О, зави. Идва! Добре, избягах му. Моля. Аз го чувам още. Да, и аз го чувам още. Лизи в бараката, твърде е дебел, за да се вмъкне. Чакай! Ма ти не взе лука? Да, знам! Не успях. Идвам насам. Но то още ме гони, бе! Чакай! Това няма да спре, ти трябваше да... Тука май някой е умрял! Как разбра? Ето го идва, да! Прасе такова! А бухал ли е напреде? Не, видя ми се. Виждаш ли вас него? Влез в къщата да вземеш поне този лук. Ако изобщо има. Те има. Не се отваря. Заключено е. А, къща на дърво. Тук трябва да има нещо. Чум го. 8 лукчета. Няма да се хванеш в капан, като се качиш горе. Сега ще разберем. Можем да го гледаме. Не го виждам. Ама мапа е доста голям. Ето бе. Мисля, че трябва да се махаш. Ами... Мани, не думай! Къде?
Я се върни да вземеш от онази колибката лука. Мисля, че вече е чисто. Надявам се. Аха! Аз не мисля, че е много чисто. Ти ако клекнеш в гората, ще те види ли? Сигурно. Не мога да клякам. А, разбира се. Ааа! Разкари се бе, тлъс дебелак! Педо Бер, но вече е Шрек Бер! Мале, разстоянията са наистина доста големи. Май ме изгуби. Това му викаш голямо разстояние. Еми... Не си е чак толкова малко. А, тук нещо има. Първо влез за мило къпа, тогава го разгледай. Да, чак и дим стамина да бягам, че... Сега ще го ядосам. Да внимавам от капана. Добре, взех го. А! Магарето! Не! Магаренцето! Я го пробвай. Да, да. О, да е вкусно. Тука пише, че е забранено. Тука май ще го ядосваш много, много. Еми аз вече съм го ядосал, така че... Ще му направиш салата от лук, ще го щастливиш и ще ти прости. Не, май ще го накарам да реве от този лук. Ма той май не харесва да реве от лук. Внимай. Това не е ли неговата къща? Еми, доближи се да я видя. Кумина изглежда правилен. Да, това е... Не, това е нещо друго. Ехо? Фиона... А, може Фиона да е в играта. Ако ти отвори тях, ти изяде, какво правиш? И не знам, не ми отвори никой. Че я гледам за капани, че... Може да скачеш? Не. Ооо! Ооо! Голям е зъл. Бягай, бягай, бягай. Мисля, че се ядоса още повече. Може да плуваш. А! Давя се! Браво. Не! Добре, поне знаеш къде са луковете, вече ще го минеш бързо. Първото лукче. Ох, бе! И преди се тъписах от той чудо. Видя го как преминава на там. Тук разбрахме, че не може да се влезе. Ай, дебелия е зад мене. Надявам се да се разкара. Пази си стамината. Аз хубаво я пазя, ама... Няма, няма, аз ще се кача и ще се възстанови. Така... Бързо. Взимаме... Какво стана, бе? Настъпи някаква тровна бутилка. Има доста капани. Дали не трябва да вървя натам? Сигурно. Е, чай, тя пътеката продължава. Май. Не. Но обиколи реката, мога да е скрито някъде тук нещо. Има, има, има. Така частично. Да, скрил е капан. Да, трябва да си тук, значи. Ходи по белите части да не настъпиш нещо. Да, да, внимавам. Той май е зад мен обаче. Само аз ли бих стъпил в капана да видя какво ще стане и дали може да се измъкнеш от него после. По-добре не! Ето. Там няма твърде постройка. Много се оглеждаш и настъпиш нещо. А, нещо от водата мръдна. Шрекодил. Възможно е. Да не те пресича през ръката. Ето насам свети нещо. Да, натам тръгни, давай. Чувам го. А! Ох! Когато се стресне клон. Ох! Човек изкарах се къла. Признавам си и мене малко ме стресна. Това карнавал ли е? Не, стигнахме пак до къща му, ето. Още едно лукче. 4 от 8. Тук разбрахме, че няма нищо. Я почукай пак. Чакай. Ето насам. Къщата на баба Яга, бат. А, тук съм сигурен, че нещо... Тук ще мога го въртиш. Да, да. В туалетата му 100% ще има. Ето тук има. Или тук. Добре. Бързо излизай. Провери в туалетната преди да си тръгнеш.
Няма! Има Акита! Но той е тук! Пусни стара много бърз! Е, също бра! Зарежи стамина! Нямам! Толпо удя! Леле, та музика, брат. Капан пред тебе, внимавай! Взе за тебе, капан! Спокойно, бе! Ама аз не знам дали ще мога да му се измъкна! Ще можеш, просто бягай. По-бърз си от него. Мисля, че колкото повече му откраднеш от лука, толкова по-бърз става. Да, виждам. Проблемът е, че не знам къде са другите лукчета. Еби, знаеш, че си в началото. Огледай около лагера на магарето, може би ще има някъде нещо. Как да огледам, като той постоянно... Проблем. На тук е правилният път по принцип, така че просто ще обиколиш пак реката. Аха, хиляда пъти ще обикалям аз. Еми, трябва, няма как да се измъкнеш иначе от него. Абе, брат, ти няма ли как да ме изгубиш? Някой искаш да се пина пряко през гората. Чай малко. А? А! Остана? Ай, той ме хвана, докато бях АПК. Това видя ли го? Да, джинджито. Леле. А, виж го откъде излезе, бе! Знаех се, че ще мога да плува. Или поне да ходи по дъното. Читър! Добре, дай да влезем тога навътре в гората. Къде е този, бе? Той май настроен винаги да те клони просто. Винаги виж какво открих! Тук май ще има, такова ще да кажа ореха, лук. Не, няма лук. Няма, има шрек. По-хубаво. А! Къде стигна? Това е екрана картата. Ама той читва, не е честно! Мо е честното. Това е Шрек. Както ви казах в началото, днешното видео е спонсорирано от Фактор 75. А сега да си поговорим малко и за тях и какво представляват. Благодарение на тях имате възможността да получите готови ястия, доставени до прага на вратата ви. Създадени от готвачите на Фактор ястия, са пресни и никога замразявани. Също така са добре пакетирани, за да гарантират, че всяко хранене ще бъде първокласно. Няма да имате нужда от предварителна подготовка, без повече чини и най-важното, без повече unhealthy fast food. Като тяхното меню се апдейтва всяка седмица и включва над 27 различни ястия и 34 допълнителни опции. Друго важно нещо, което ви спестява Фактор 75 е време, особено за подготовка и бъркотията след това. Като може да намерите закуски, обяд, вечеря, нискокалорични, вегетариански и каквото и да било. Използвайте линка в описанието или отидете на gofactor75.com и използвайте фактор SE 31835 за 50% отстъпка на първата кутия. Също така нещо изключително важно, което трябва да знаете е, че работят само за US. Чакай. А какво е? Ма е уна къщата в средата на картата. Не е тя. А, не, друго е. Найс. Ето лук. Супер. Само някакъв откачи. Ключ турбо режима. Внимавай от реката, да не ти излезе пак. Да, да, внимавам. Ох! Стори ми се, че ми диша в ушите. Ето, това е целта. Значи ти действа. Къде е онази къщурката? Обикаля реката, сега някога ще видиш моста. Ти май го пропусна даже, ме. Не съм, ето. А това е кулата, моля? Точно, затова викам, че си го пропуснал, той е наобратно на кулата. Обърни преди да е твърде късно. В реката е, не 100%, не дей гледаш към нея. Ама аз направих цяла обиколка, без да усетя. Отиди в началото и там мини по моста, няма какво да се мъчиш. Добре, добре, мисля, че заедам по-добра предина. Водата май го бави. Не ходи на тук, ходи по пътя, по главния път. Ама по земята май по-бърз. Не, няма никакво значение. Просто от улиците.
Ще е хубаво, поне да имаме мап. Не ти трябва мап, това е елементарно за запомнене. Да, да, ма не знам къде съм лутвал и къде не. Аз знам къде си лутвал спокойно, все още ги следа. Отивай към центъра да ги вземеш уния. Така ето насам. Това още обаче не мога да разбера, това е посредата на езерото или е на ръба на езерото? На ръба е някъде. Май. Ето наляво има още неща, после като завиеш. Да, да. Чай, то точно натам е това. Тук е неговата къща. Тук разбрахме, че няма нищо. Да, това е посредата на езерото. Сега ще се спавне тука. Не се спавна. Липсва един лук. Аха, не се спавна. Айде, върти го. Вярвам в теб, Василе. Чакай. Чакай, че там имаше капан. Добре. Бързо. Ми бързам. Трябва да му се... Можеш ли го фанеш в негов капан? Да, то да работеше, така ще е супер. Ей, сега трябва да избягам. И сега чуваш штрак и се хваща. Пича, брат, не се отказва. Май тръгнах по друг път. Не, върна се по правилния. Ето го магаренцето. Добре. Еми ние натам не сме били. Към началото, да. Аха, към началото. Ама... Зави тука. Не, трябваше надясно. Чакай. What? Това река ли е? Не влизай. Не влизай. Да, река е. Да, това е ръба на картата, стига. Ох, чай, чувам го. Поразда. Ще ти помогна малко, тим да видя аз къде си. Трябва да търсим... Забравих. Минимизирай за 2 секунди. Няма, чакай. Escape. Търси светлина. Той скъсява, защото има някакъв тежък aimbot. Къде има път? Изчакай още малко назад. Тука? Да, я пройна тук. Тая оградка може да е някакъв спойлер за нещо. Не знам за какво е спойлер, ама... А, ето. Кво ти казвам? Стамина ми трябва. Стамина, че... Даде. Ще даде, ама не на някой няма... друг. При тази антена, като отидеш, със сигурност ще има нещо. Да. Това е кран. Защо няма пътека до тука, за бога? Колко взехме? 6? Да, има 6, 2 ти трябва. Притеснявам се, бат Георги. Оглежди хубаво. Лукчи! Ето тук, провери. Ще проверя, ама... Напред има нещо. Лепо вляво. А, не, това е... Мислях, че има нещо. Брат, чакай. Ще ме захапи! Не, просто ти диша, за да те стряска споко. А не, бърз се. Не знам на къде да диря. Ай, дебеля. Ох. Между другото, забърза се. О, боже мой. Доближава се, бе, брат. Аз май се загубих. Просто бягай, не спирай. Ама той ме доближава! Бягай! Човек по-бърз от мене! Не. Бягай просто. Махни се от пътя тогава.
Ти сам казваш, че по-бързо ще на пъти. Ето го! Мале, заклещи го между дърветата. Къде бе, човек? А, аз се заклещих! Край! Захапаме! Не те, не те, ето тук на тия дръвчета ще се заклещи някъде. Арме, заклещи се бе, дебак! Да, наскоро, наскоро да вземеш лука. Аре, аре, влез във водата, влез във водата, моля ти се! А! Пак е същия! Проблем! Да се откаже. Еми аз не знам на къде да ходя! Отиди пак при крана, някъде там тази е 100%. Mm-hmm. Не беше да, ли, да, нямаше да, ли да, един да, лук? Да. Нямаше ли един лук до къщата му? Не. Сигурен? Да. Ако не е при крана, отиди пак при къщата му, не виждам по-друго може. Аре бе брат, луто мора няма, са казали хората. Няма, хвана ме. Той не съм сега по-бърз като чели. Много завиваш. Е те хван, чакай ти си дойде стамината. Е тая къща, възползвай се от нея. Леле! Няма го така. Монстър, хвана ме! Не те, не те! Върти! Хвана ме! Не те, бяга го се! Гора! Гора! Джиджи! Гора! Почва около дърветата! Джиджи! Защо зави? Много е бърз! И така, остана ни само едно лукче, което така и не успях да открия. Мисля, че последното е направено така, че Шрек да ни гони постоянно и да трябва да го открием докато тичаме. Нямам никаква представа. Ако искате, може да направим още един опит и да се опитаме да минем и второ ниво. Разбира се, ако искате това да се случи, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до скоро!